Там ако отплесне... А трупче на колата ще слагаме. Трупче на колата да не върне ще слагаме. Аз ще седна да ще дам газ. Ти на са на стелката ли ще седнеш? Да, бе, да. Просто опъне така ли? Разкажи малко газ. 1500-2000 долара. Bastante. Малко лук, ако тесно преди да я оставя. Ето може да се засилка да се скочи назад. Когато се отпусти, това е много трудно. Да, там да се отпусти. Нагоре? Да. Нали то докъде трябва да изхвърляме да прегнете стига. С нас? Монка! Мисията е успешна тука. Не е успешна, трябва да горе да тръгнем. Долу в ресторанта ще видим.